И здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Ивокси и това е следващия епизод. Така да е, предишният тук що нали свърши, сигурно вече съм го качил. Не знам, може да не съм го качил, да е. Там няма нищо. Окей, мисля да слезе долу в равина. И слизам тук. Опа, да. Остава тук с тази вода, бе. Така. И тук първо ще осветя. След което ще обера айрана. Ох, тук вода нама. Мах се бе. Да, гадно. Така, тук ще се обера айрана. А тук има още. Тук сега ще ми падне вода, нали? Не. Добре, още айрон като гледам. Повече няма. Горе виждам още айрон и злато. И чупи играел с това, с Брадо Великс. Така, тук чупим, трошим. Може би се забравя, че от доста време не съм качвал. Причината беше, защото бях болен. Прощавайте. Нищо. Все пак то... Аз не съм длъжен да качвам нон-стоп клипове. Тук ще взема златото само за да мога да си направя златни ябълки. Не ми трябва за друго все пак. Освен за релси, не за какво са ми релси, аз да не правя тук ЖП гара. Метро ще ви правя тук аз. Да, тук още е злато, извинете. Да, 6 злато общо взехме. Айрон. Тоест лава. Не, какво стана? Какво стана? Не, живей, бе! Не умирай, не. Живот. Ара, бе! Да, бучетата ми се регенерират, защото съм написал, защото в този равин имаше прекалено много гадни същества, които 100% щяха да ме убият. Да. Искам само да светна тук. Да светна тук. Намираме пещера в равина. Тук няма нищо. Тук обаче в пещерата слизаме. Главно за да вземем айрана. Така. И не, това няма... Не, мисля да ви кажа нещо, но... Не. Няма смисъл. Тук още айран има, като гледам... За сега добре материали сме събрали. Отгоре гравя, естествено. Добре. Я да видим. Имаме 30 айрон. Мисля, че е по-малко. Имаме и 6 голд. Това според мен е добре. Става само диаманти. Да, не. Няма да намеря диаманти. Не може все пак всичко да
го съберем наведнъж. Това ще бъде много тъп. Ама се получи до някъде. Добре. Това е хубава пещера, някаква така с интериор, коридорчета, нещо. Както и да е. А сега ще събирам тук айрон. Не само айрон, ами всичко, което намеря, ще го събирам. Може би без кол, защото за сега си имам кол. И в мен имам 6, така че всичко е наред. Я само вия F3. На 24 Y съм. Гледай сега. Гледай, един точ спира водата. Тук още айрон. Така. Сега колко айрон всъщност имам? 36, добре. И точвата ми намаляват, но нищо. Това като стълбички е направено. И води до кол. Какво? Че? Какви бяха? Това виждате ли го? Аз май го виждам. Сега ако стане това, което си мислеше, е много странно. Само да изкопая да проверя. Това ако се окаже тук, че... Добре, не, сега няма да проверявам. А е малко вероятност да има това, което си мисля. Ако не знаете за какво говорим, то много ясно, че няма да как да знаете. Сънувах нещо под... сънувах то път. И тук отзаде стана нещо, ама няма ви обяснявам какво съм сънувал. Както и да е. А сега... Нищо няма да ви обяснявам, защото ще е тъпо. Струва ми, че видях едно нещо, ама... Не, просто ми се струва. Сега мисля се връщам нагоре към повърхността. Тая вода ще я спра поне. Може сега даже ще я спра. Само секунда, да. Вода. Спри! Не, не. Спри. Вода, спри! Така. На ти вода. Ама тя още извира. Вода гадна. Тук. И водата изтича. Мисля. Нататък е. Както и да е. Сега ще се качвам нагоре. Секунда от тук пътя е. Добре. Окей, аз ще паузирам докато стигна до върха.